Ще правим един чайник с дъвки с MP2812 Master, Killer Master и Strong Master. Тук мастерите на И легени. здравейте, Стронали, аз съм Стронг Мастер и тя го представи с кой ще правим челендж. Здравейте, Кьори, аз съм... И тези дъвки е Airline. Като съм най-малката. Здравейте, Кьори, аз съм Кьор Мастер. Само може да се го... Съм MP2812 Master. 6 минути може да снимаш 6 секунди. Днес хора пак ще правим челендж с дъвки. Дъвки. Ето ги. Airline. Ще го покажа на всички клипчета. Ето. Ето. И Абе, ето. моето вече го видя. И отваряме ги. Който Който ни изплюе дъвката. извън играти и победителят купи чудо. Славата. Ще видим, ще измислим после. Печели, че... Мирише на прива. Много хубаво мириш. Ми висок съм такива дъвки. Синички са. Взимаме. Ето ги как е представлява. Вижда ли се? Не, на камерата. Еми, ако иска, че всеки да Камерата вземе е сини са, ай. Не, първо, една по една първо. Да, го взимай. Кюла Да, взе. и аз съм. MP2812. Виж ги сини хора. Да, Те са синички. сини. Да не ги помислите за бели. Не, ай. Едно. Две, три. Аз ще я махна. Аз ги... Айде играем без вода. Е. Ако бяхме почнали по-рано, ако не бяхме отишли преди доди, щяха да са по-горчи. А няма как да ги седим. Това е дъвка, няма как да ги седим. Гадния. Ами ще ги дъвчиме като лапаме други. Много гадно. Хора много парят. Ако не бяхме отишли преди доди, щеш да пари повече. Знаете ли това нещо? Ушите ми парят. Ей, това е истински На мен ми челендж. минава. На мен ми минава. Качири. На мен ми минава. На мен ми минава. Ой, на мен. Ама ме още тук. Гърлото ми. Тама ще не се оправят. Ама бяхме, ако бяхме... Еми, то трябва да свършим всички дъвки. А пък може и да няма победител. Ако не бяхме отишли преди доди, щяха да бяха По-гадни. погани. Казвам. Сега да вземем площа на дай. Чакайте малко ще починим. Аз пак взимам, без почивка. Ето хора. Взимай. Направо. Някой ще изгори майка. О, няма съм. Останаха две дъвки, трябва да ги разделим. И ако някой изгори. Аз мисля дъвката с другата дъвка, която вече не пари, не ми пари сега. Всъщност гадни са. Да ги разделим хора. Чула. Раздели го. От хапената ти. Ти от хапена ще раздели с И мимито отпадна. Ужасно пари. Сега с водата още повече пари. Нали? Motherfucker! Много пари! Стискай зъби. Кой ще победи? Той! Той! Или той! Или тя! Да, аз победих. Не, че загуби. Здравето ми! Ушите ми отяха. Ушите ми! Дъвчите, докато някой не отпадне. То не останаха дъвки. Ма дъвчите? Реклама Airlines. Цели камерата ви. Ето ги, който иска да прави челендж. Так да ги. Съветвам ви не! Съветвам ви не! Съветвам ви да. Това е по-гадно от бием бузел. Много по-гадно. Едва. И значи, разбрахме кой е победител. Това е. Ето хора. Защото единствена отпадна. Аз съм победител. Дай Ето, почва. Половината е скъсана, който иска да прави Който остане челендж, последен да печели. си ги купи. Но са гани. И да, вече вкусът отминава, тъй че... Airlines Go. Те Аз са ще от го върна новите. след малко, бе. Ето ни, вижте, не опише. Те са Не опише, бе. Няма Има и оранжеви. И така, този челендж може да е без победител. Кой съм аз? Да, ето ми. Не си ти. Ти Ма ние отпадна. трябвахме още пакети ще да си купя. За всеки. Ето Мил. А за всеки трябваше да си купи.
Май Май колко ще да прави. О, ужасно ще да. Аз искам вода после. Аз не искам. И аз не искам, но ще стане още по-гадно. По-хубаво ще е, защото ще прави... Какво да Не, правим? вече минава между другото. Какво да правим? То вече мина. Еми хора, това беше от клипа, нямаше победител. Аз Да. Не си! Ти сгоря. Единствената загубила е да скоро. Да. И той е загубил.